Какво красиво утро! Мисля да излеза на разход. Какви са път тези заграждения? Дай да видим нататък. Какво е пък това? Кой живее тук? О! Здравей! Кой си ти? Спокойно, аз съм човек, който живее в другото село. Не се тревожи. Добре. Как се казваш ти? Почти ми ника. Моля? Вачо Лудия. Аз съм Алекс. Добре. Приличаш много на мен. Да. Добре, виж, ако искаш да разгледаш. Много хубаво си декорирал. Да, но не е всичко, което мога. Имаш много добър вкус за коне. Мерси. Ако искаш да пристъпим към твоята част от селото, но по-късно чай само да погледна нещо. Може ли аз да влезна? Да. Не! Внимавай, има дупка. Аз бях на късно да падна. Слава Богу, че не си. Мисля, че имам материал, който може да го поправи. Добре. Хайде да пристъпваме към твоя вели. Ти от кога живееш? Наскоро се преместих. Ничи си. Че съм повече градско момче. Да. Вашите починаха ли? Защото сам живееш, пък си млад. Защото и нашите починаха. Съболезнования. Алекс. Защо си починал, Алекс? Познаваш ли го? Кой да не познава Алекс Зоран? Да, това е гробището. Ела. Тук съм направил една единна градинка. Само една единия е готова. Да. Другите ще станат. Това е къщата на предишния ми съсед. Тя е същата както моята. Да. Наскоро се премести. Поне си имал компания в това село, няма никакво. Той си болен мозък си остави котлето, аз го храня. Тук е моето куче, казва се Луфи. И да, прасенцето ми се казва Пиги. Опа, без искам. Какво стана? Ставай ми от прасето. Така, и това е моята къща. Тя е подобна на тази на селето. Същата е. Чакай, че ти видях парите без искам. Лампички. Изгаси да не хълбата. Тук ми е пижама. Пижамата и костюмите. Тук има нещо голяма сграда. Например, това е магазина. Добър ден. Добър ден, здравейте. Нали няма проблем, ако разгледам? Не, няма никакъв. Ела, виж, най-голямата щуротия. Плащаш, за да получаваш същото. Това е ненормално. Тук има храна. Тук са полшани. В далечния чест са, да. Там с този един него са. Костюми и пижами и тук е експита. Да, яко. Така, благодаря за гостоприемството. Хайде, господин, един бедрок. Опа. Да не избягате. Не. Спокойно. Не се тревожете за това. Стига, спри. Моите родители, между другото, че понеже подхванахме преди малко темата, се казваха Франциско и Елена. И моите са същото. Същите имена. И брат, аз избягах от една бавачка. От злата бавачка? Моят брат избяга от зла бавачка. Брат. Чакай. Човек,
От кога не съм те виждал? Пропадах. Внимавай. Колко съм радостен. Не съм бил по-щастлив в живота. Аз бях по-щастлив, както за Алекс почина. Алекс. Добре. Да. Ей, искаш ли да направим заедно някакъв ресторант? Ами добре, съгласен съм. Добре. Аз съм добре. Ресторантът стана много хубав. И аз Според така теб? мисля. Да. Отнеми доста време. Да, горе-долу доста Мисля, време. че добре се получи. Тук отстрани изглежда добре също. Дърветата за декор са добре. Аха. Вътре е малко по... Но не, и вътре е добре, мисля, че. Само дето е малко сбутано. Нищо, някой ресторант е така. Да имам повече хора ще идват. Летящата маса, така ще я кръстим тази. Ще го измислим как ще го подпрем, но да. Да се е подпряно на столовете. Мисля, че е време да поспим, защото съм изморен. И аз. Леле! С теб сме невероятен екип. Да, да се бяхме виждали, да се бяхме видяли по-рано. Мгм. Добре, лека нощ, братко. Лека, до утре. До утре, до утре. Трокстаун. Чакай да си облеча пижамата. Отново утро. Брат ми, той се е събудил. Мисля да си поязя прасенцето. Здрасти ти. Така. Хей! Ей, здрасти. Събличи си пижамата. О, боже. Аз ще изчакам. Чакай само да си прибера на бързо. Хей, може ли Nightmare да срещне Night Rider? Nightmare. Здрасти. Кажи здрасти. Боже, как забравих да си да облеча. Мога така се бравиш. Опа. Иха, този конкурс. Тук съм, братко. Отвън. Добре. Вау! Ако ме чакай. Ако ме видиш къде съм. Къде си? Ехо, над тебе. Върни се и виж към магазина. Кончо, не. Това да не е моят фон. Не. Nightmare е тук. Добре. Може да взема малко храна да го нахраня, че е гладен. Добре. Ябълки. Да пояздим. Айде. Ей. Вече не е гладен. О, Nightmare, извинявай. Хей! Без искам. Не го иди. Ще ме предизвикаш да го. Не, извинявай. Шегувам се. Ох, проклетия дъжд. Сега трябва да прибирам повечето работи. И аз трябва да си прибера коня към нето. Конче, извинявай, следващия път ще разсмем. Конче. Айде бързо, отивай вътре.
ти? Това ще го правя нарочно. Най-добре е да поставят такова. Найтрайдър. Хей! Ама няма да бягаш, ще поставя на бил. Готово построих закон на кончето си. И точно дъжда спря. Поне да е за друг път. Нали? Да, хем е на открито, хем е на... Да седиш... Хем да не му вали. Добре. Да, сега какво ще правим? Често казвам и аз не знам. И благодаря, че гледахте днешния епизод. Дано ви е харесал. Абонирайте се за канала ни. Аз съм Татяна Райчинова. Това е Иван Минев. Да, това бях аз. И ще пуснем клипчето и в Did the Bestest и този канал. И лайкнете на момента. Довиждане и от мен. Ще се видим скоро, ако се оправи бъга, който не ми дава да снимам. Ще снимам по-често, съжалявам. И бай-бай.